Причината на заболяването все още не е изяснена, но се смята, че е комбинация от фактори – имунни, генетични и микробиологични. За съжаление, диагнозата на заболяването може да закъснее с 10 години. Причината за това е, че заболяванията често се бъркат с синдром на дразнимото черво, инфекциозна диария, дори и банални хемороиди. Диагнозата на заболяванията е дълъг път. Той включва кръвни изследвания, изследвания на изпражненията, образни изследвания. Счита се, че златен стандарт за диагноза на заболяванията е ендоскопия, т.е. извършване на колоноскопия, оглед на дебелото черво, вземане на материал и в последствие окончателна диагноза. Как протича лечението? Лечението е комбинация от доста лекарствени средства. Лечението към днешна дата е изключително ефективно благодарение на биологичната терапия. Това са лекарствени средства, които прицелно засягат възпалителния процес. Благодарение на него пациентите могат да имат един нормален начин на живот.